ще поиграем малко на Clash Royale. Да, ще нападнем. Така, айде да. Така. Добре. Да видим. То с много добър бе. Така няма. Хайде бе. Добре. Също и Стефозил е тук. Да. Стефи, искаш ли после да поиграем един матч? Също друг? Да, един Окей. заедно. Само срещу това просто. Аз съм известен. Правя мои клипове, участвам в BG Gamer и Стефозила и вече новите клипове. Да, Митплеер. Нали сме от един клан, Митко? Да бе, да. Да й кажем. Кажи кой да Също предложи. си избери езика. Не. Ще го сложа на моста. Кое? Това, да се сбогъра. Това го сложиш на моста. Не можеш. Малко тъпо е, че ти имаш клип, когато си малко по-напред. Да. Гледайте ми клиповете, напишете в YouTube Чаво Владимиров и ще ви излезе Чаро Владимиров. картинка на войник. Цъкнете го и ще гледате моите клипове. Добре, дай са един срещу друг. Как? Няма проблем. Да, чакам те. Добре. Така. Как се казва, добра игра. Въпреки че се смея, започна. По-скоро успех. Ти твоите гъдняри. Аз имам добра. И къвто имам рицар на пети. Аз пък тая изчадието на втори. Що искам изчадио? Странно. Изчадие такова. Ти с твоя войник. Много мразя. Щом не обичаш този, дано да обичаш този. Не. Как ще го обичам той, бе? Не, аз съм най-тъпия човек на света. И с малко помощ. Стига бе, човек. Моля те, не ме размазвай напълно. Когато си Стефозила. Стефозила е добър в всякакви игри. Особено в тази. Много съм тъп. Лови тук. Лови тук, Женко. Сане, не бъди расист. Расист. Расизъм не е, това му се тая. Ган. Ярост. Бум. Да ти помогна? Не, спокойно не ми е нужно. Така да не ми е нужно, бе. Аз не съм те питал. Ну, прочи. Аре, се размъжил. Да ми гръмне тъпанарската бомба. Не, бе. Човек, аре стига, бе. Знам, че искаш да ме размажеш много. Чак толкова не. Да, просто няма смисъл. Да знам. Всички знаят, че ще ме победиш. Просто няма какво да се базикаме. Аре, не! Смахам ти войник. Аре, бе, 3 удара ти трябва. 1, 2. Аре, още един. Yes. Точно се порадвах. Добре, браво. Тихо, ребеш са. Добре. Още една игра. После само... Окей. Извинявай, ще направим малко рекламна пауза
и после пак ще се видим. Довиждане!